Привет! Днес е вече вторник. Преди малко дойдох на Гьотеборг. Откачих ремаркето, което сутринта го натоварих. И пак закачих една мега. И с бащата пак сме заедно. Също и той откачи и закачи. Тук на 5-6 на Гьотеборг сме. Този път е с пенело ремарке. Какво? Да. Аз викам тук отвънка да пустя. То и аз сакам отвънка. Времето е приятно. Днеска ден е мина. Аз вода имам, напълних днеска вода. Ей тук при мен ще. На софрата. Не е ли столичен? Не съм. Ти ще ги дават утре. Това е паркинга на 5-6 на Гьотеборг. Е да слагаме така софрата отвънка. Времето е идеално. Айде да се оправяме, че времето върви вече 8 часа.